Какво става, хора? Аз съм Девген и както виждате, какво има в вас. Тоест, какво виждате пред вашите телефони, каквото гледате, компютри. Взех си нови слушалки Razer, защото другите, зелените бяха малко, как да ги кажа, малко твърди, не знам, прецелях, както се вика, прецелях. Това взех си друг модел, не са зелени, черни, са като моят канал и да ги отвори. Да, знам, че някои неща са отворени и съм ги, защото бях много, как да се каже, весел, че си ги имам и ще имам още ни такива шалки. И пак ще имам история с тях още един път, ще се забравяме. Че ми се чуват клиповете по-хубаво, май. Да. Така, сега че махнем тази кутийка, чакайте. Така. С компютъра, който ми го върнат, ще снимам клипове. Знаете, с това се бавят клиповете и сега да видим какво има вътре. То се вижда какво има вътре, т.е. какво бенбинил, пак започвам като бенбинил. Се крие вътре, чакайте, махте тези неща. Ще пусна пауза само да... Аз не мога с този телефон пауза да пусна, затова да го махна. Чакайте. Виждам какво време, че къде е. Така. След това трябва да го бутна, нали? Да. Така. Айде бе. Какво е грешното сега? Почти не е грешно. Аз сега го чакайте само. Това без сърце е ужасно. Съжалявам, че така бъдам камерата, но жал, аз не мога да го махна за това. Така, махнах го. Сега другото. Съжалявам, че така направих камерата, но това трябваше малко. Сега да го махне. Тук трябва да го направят, бе. Замахам кутията. Така. Ето какво имаме пред вас. Чете неща тук. Имаме писмо от тази гейминг, т.е. от Razer. Да видим какво е. Да ги махнем тези неща. Така. Те кутийки ги оставяме тук. По-хубаво. Така. Ги слушалките. Много добре са. Харесват ми. Сега снимам с серия с iPhone-а, петицата, защото ми взеха. И да отворим това изумителен пакет от Razer. Да видим какво ни казва и какво има вътре в тях. Така. Добре, има листче. Подпис на Razer. Окей. Чакай. Вижте какво има за това. Значи това мога да печелим нещо хубаво. Да видим нещо друго има и вътре. Така, книжката, която разбира се си правя почета, защото миналата книжка, чай ти покажа къде е кутията. На Razer е тук. Не я почетах настройките и тези неща и съм се прецакал от всекъде. Така. Разбира се, тези Razer май повече ме кефа, защото не знам. Така, искам да питам хора за вас. Ако искате, защото училището ще му прави изкурсия за последен ден, защото аз се махам от 7 клас и знам, че не приличам на 7 клас, че гласа ми не е като 7 клас, но знам. Така, ще правим екскурзиите неща и дали искате да правя клип за екскурзиите и тези неща. И да, чакайте, че нещо тук съм разцъпал. Какво да покажа друго? Това е слушалките с микрофона, да. Това са Razer Pro. Много кефът. Харесват ми. И този път трябва да ги пазя доста. Чакайте си, тук се направи някакви проблеми. Така че как да ви покажа без компютър
Нямам компютър. Взеха ми го, защото проблеми правя в училище. Така, какво да кажа друго хора? Това са резаките. Ето ги видите. Ето и надпис отгоре. Ето и те неща. Друго пакет има ли? Чакайте. Има нещо в пакета. Лепенки. Аз имам тук една лепенка на това, ама... Тук са две. А другото, старото ми е с едно. Разбирате ли? Нещо друго има ли? Не. Така, и двата кабели, сканителна. Това път трябва да си оправя настройките в компютъра, когато ми го върнат. Това беше всичко от мене. Не знам, че беше кратко клипчето, не чак толкова кратко, не. Но това беше всичко за мене. Не знам колко искаме. Аз се равно от тези шалки. Да, бъдете здрави. Това е. Знам, че беше кратко клип. Чао. И да ми харесва клипчето. Това е. Да знаете, ако искате си вземете такова, рейзърки, разбира се от магазините. Ако искате това да го въведете, не знам да си... Ако някой си взима, не знам, слушалки, той пак ще го има, да. Поне не съм си показал кода. Така, те дават на пари, пари дават това. Добре, какво ще го гледам. И това беше всичко от мене. Да ми е харесва клипчето и чао от мене.